Кой заплаща разходите по прехвърлянето на имот в сделка с недвижим имот? Обикновено тези такси са в размер на около 4%. Няма писано правило за това точно кой трябва да ги плати, но да приемем, че 3% от тези 4 са местния данък за придобиване на имот, то нормалното е тогава да го плати купувача. В някои уговорки присъства разпределянето между купувач и продавач поравно на таксите по прехвърлянето на имота. Правилното тук е да се раздели само частта, която е извън местния данък, което са останали 1%. Не е нужно продавача да ви плаща на вас данъка, защото придобивате имот. Но практиката показва, че тези суми са изцяло за сметка на купувача. В момента при сделките с недвижими имоти в София почти не се среща това, каквито и да било разходи, да бъдат поделени между двете страни. Така че ако сте купувач и ще придобивате имот, пригответе си около 4% за ваша сметка. Поздрави и хубав ден!